един много дълъг и уморителен работен ден. Беден човек седял на брега на реката и съзерцавал водата. Днешният ден беше тежък за него. Той реши преди да се прибере в къщи да постои до реката, за да се зареди и да си изчисти умората. Но за съжаление не му било писано да съзерцава много, тъй като силен женски вик го извади от съзерцанието. Една жена се приближи до него и му каза: Господине, моля ви, извадете детето ми, че падна в водата. Бедният човек машинално погледнал в водата и видял едно момченце, което течението вече е отнасяло. Без да мисли, се хвърлил в водата и след минути успял да го извади на брега. Майката плачела от вълнение и от радост. Благодарила на човека и му казала: заповядайте, когато желаете в нашия дом с мъжа ми, ще ви се отблагодарим. Ние сме богати хора. Бедният човек поблагодарил, но и презум не му минало да се възползва от тази възможност. Може би нямало и да се възползва изобщо, ако не го бяха съкратили след няколко седмици от работа. Безработицата нарасна много в града и човек нямаше средства дори за най-необходимите продукти за семейството да купи. Затова продоля срама си и отиде на указания адрес, който се оказа едно огромно имение. Точно когато стигна пред входа, там излезе един мъж, явно собственика на имението. Един човек се приближи до него, без да му се представя кой е. Просто му помоли дали има някаква работа за него, тъй като няма средства да изхрани семейството си. Богаташе с презрение го погледна и му казал да дойде след около 20 дни, тогава ще да му даде много пари. Бедният човек е разбрал полиграфката, затова му разказал набързо една измислена история. Знаеш ли, казал, преди няколко дни видях една жива риба на улицата, която ме помоли да я сложа във ведро с вода. Но аз си казах, че след седмица ще занеса направо в реката. Богаташа го изгледал сърдито, питал защо му разказва тази история. И разказвам ти, за да разбереш, че помощта е ценна, когато се даде на време. След това няма смисъл от него. Обърнал гръб и се опитал да си тръгне, но в този момент излязла и жената на собственика, която веднага познала човека. Казал: скъпи, знаеш ли, че това е човека, който спаси сина. Този човек пребледнял. Затичал се след посетители и му казал: братко, извинявай, че се подиграх с тебе. От днес вече ще бъда друг човек. Ето ти тази сума от сърце. Дал му една огромна сума пари и му казал: заповядай, утре ще намеря добра работа. Бедният човек се обърнал към него и видял очите му. В тях имало действително искреност. И му казал: добре, утре ще дойде. Когато някой ни помоли за помощ и ние имаме възможност да дадем в този момент, не е необходимо да отлагаме, защото помощта има стойност само и единствено, когато се даде на време.